Здравейте, приятели, аз съм Дари. В момента сме на ферибот, който ни друса много цяло да налита през градата. В момента сме на ферибот, само че в Истанбул, в Турция. И отиваме към азиатската част на Истанбул, която не знам нова ли е, стара ли е. Ма нова, нали? Новата част се води какво? Е, по-нова е. Ето там е до Мабахче ли се казваше? Да. Къде беше? Алузнил. Аха. Аз не знам къде е, малко близо снима. И във вълни, духа вятър. И да се качихме на един друг, който го цяваше на него. И той води към азиатската част. Абонирайте с една голяма камбанка, за да видите свети всеки път, когато скача ново видео. А сега отиваме към азиатската част. Багдад. Малко да сложим една като да правим на там. И в момента сме до море, което е вълнисно. Не знам, това е плитко ли, това е плитко. Истанбул или за Турция, че котките са навсякъде тук, обаче всички се грижат за тях. И ето там също има котки навсякъде около света, т.е. в Истанбул има, има котки. Ето и една от тях. Много котки има ви, много котки има ви. И навсякъде има, навсякъде има вода и храна за тях. Ето е, ей, защото като града на котките. И е там, ето я там. Ето я! И при животните сигурно. Ей, кутако, кутанко. Абе да не падна тука. Да! А, мене трябва повече на кеф. Какво е? Против уроки. 120 турски лин. Виж го какво го фак. Да. Не, там отзад има и други. Те са го пускали? Да, те си ги пускат. А, тук има магнитчета. А това какво са подложка за чаш? Виж какви са яки. Да, искаме ли магнит? Да. Това е това готино. Което избереш? В момента обядваме на азиатската част. Ям пица, обаче много гореше и чакам. Дадоха с Google Translate, преведохме, защото не знаем турски, че това е слаш сос. А, чеснов сос, обърках се. Чеснов сос. И не знам и дали се хвърли с пица. Мога да го пробвам комбинацията, малко се сложиме. А сега, чао! Защото искаме да ядем. Съм в ферибота и отиваме към европейската, но не се включих за това. Включих се и казах, че това е много пристанищата на азиатската част Абако. Кабакой бе. Кабакой. И в момента не измислихме, че сега ще седим. Мале, това много се клати.
билети, както може да видите, и в момента сме в Долма Вахче. Точно на Босфора. Точно на Босфора, който е екстрам. И сега влизаме и искаме да видим гледката с вас. И я кажи, каква жега е? Значи тук е 30 градуса. Става за плаж, който иска, може да дойде. Октомври месец, почти ноември даже. Така че, аз ще пукни се една плечега. Ето вижте, тати вече той капе. Капо, капа. А не разтича се. На всичкото само искам да кажа, много ходене, много красоти естествено, но много ходене. И много хора. И много хора и много топ. Толкова много хора, че направо ти се припада. Повече от Слънчев бряг, където на Нарина там в центъра, вие знаете. Тук не мога. Дава да снима, така че мога да го разгледате само ако дойдат. Само или като дойдете на снимки, ако има изобщо. Те не дават никак да се снима, така че... Да, значи трябва само да дойдете, да посетите това нещо, защото Истанбул до Долма Вахче, тогава ще го видите. Това ще бъде. Вече тази стадиона е зад нас, т.е. Е, той е точно до Долма Вахче. На него игра Бешикташ, Галатасарай също и... Когато са гости на Бешикташ. Да, когато са гости, естествено на Бешикташ. Буквално виждат хем морето от тази страна, хем виждат и корабите и Долма Вахче. Айде сега, отиваме да си тръпшем на транспорт за вкъщи. Кюри, не дам как си гадат отръпшем. Айде сега, сега си посудиш 10 км от часка. Той това пошло на криво. Ще сядате ли? Да. Е, не. Е, къде? Къде? То не е толкова бързо, бе. Гледа сам как се дърви. И ти казвам, че много бързо фил и света. Приятели, в момента се намираме на най-голямия, така да се каже, център в Истанбул. И ето там зад нас, горе-долу е там, от хората се вижда, площад такси, но в момента сме на централната Истиклал. Да добавим, че празнуват 100 години демокрация, заради което навсякъде е лудница. Да, празнуват 100 години демокрация, или както държавата съществува и тук е лудница, но това го празнуват вече от 3 дена, а днеска е си официалния празник, но... Сега му поборят. Ето там е новата джамия, която когато бяха точно преди 5 години, да, тя се строеше и ето сега вече я виждаме построена. А това е лудницата на Истиклал. Да. Реално, ето тук минава тръвайно, там е най-спокойното място в... Той ти дънка. Ето там е най-спокойно да се ходи по средата на пътя от трамвайните линии, но той не очаква толкова често този трамвай, той ще побивка. Хи-хи-хи-хи!
ето да ме снимат. Ето я. И сме наци! Не мога да го видя това. Ето ви! Най-старите трамвай, който сега ще мине. Той даже спря. Той спря. Ето там седят хора. Отвънка. Да, от самия. Давай сега ще мине, ще мине. Чудо как се стопират. Да. Просто си седят отвънка. Защото се намираме на стадиона, да не си тя се отваме на матч. Няма ли да е? Не знам я. Чао! Абе чао, брат, или чао!